Сега ще покажем в ето това видео как да отстраним ето тези менюта и първо да разберем откъде те се появяват. В страници и менюта имаме отключен каталога, който автоматично вкарва всички подкатегории да се отварят автоматично. Това можем да го заключим ето по този начин. И вече няма ги. Да, и когато се върнем в сайта, като рефрешнем, вече ги няма. Но, ако решим все пак към някакви много важни секции, примерно някакви топ категории, топ продукти, или примерно топ подкатегория, т.е. ние можем да преценим към коя да сложим бутон. И не е задължително този бутон да съответства със същото име. Защото, примерно, категорията, която се казва електродомакинска техника, е малко прекалено дълга. И ето, примерно, сега ние не искаме да се казва по този начин бутона, защото ако тук сложим такъв бутон, това е много голямо заглавие. И искаме, примерно, уреди. Или домакински уреди. Сега ще направим един бутон тук горе, който се казва домакински уреди, който автоматично ни прави към тази категория. Ето сега показваме как се прави. По принцип това нещо е хубаво да се направи след като сайта е на домейн адрес, но може и сега. Сега ще покажем, ще дигна само записването горе. Влизаме в админ панела и тук вместо каталог натискаме едно Създай ново и укръщаваме и взимаме това, което взимаме, ето този адрес. И този адрес можем да го вземем дори и без това. Да вземем само ето този. Това е един на тази страничка, което означава, че ние искаме да отвори точно тази страничка. Поставяме и това означава, че вече този бутон, трябва съответно, тук има езиците, натискаме запазване. Сега то отиде най-отпред, не е правилно това да бъде най-отпред. Но можем ето сега да го разместим. И това идва ето тук домакински уреди. Връщаме се в сайта, рефрешваме, ето го най-отзад. Сега, примерно, тук могат да се направят падащи менюта, които вече много по-елегантно, да не са с тези дълги заглавия, а да бъдат много по-елегантни. И ето за тази цел отиваме на подкатегории и, примерно, домакинските уреди може да ги разделим. Това е вид, чрез менюта отразяваме категориите, защото тези категории те са служебни и там отстрани в менюто, ето тук отстрани в менюто излизат служебните. А тук просто си правим бутони и насочваме бутона към определена вътрешна категория. Примерно печки. Примерно. За целта трябва да влезем, да намерим самата подкатегория. Айде прахосмокачки, че намерих. Пак отново повтарям действието да го затвърдим. Копираме се от чертичката. Това, .html, ето така. Принципът е тук да има чертичка, а тук да има ето това. Така че понеже това нещо във видео няма смисъл да го помним. Ето тук идваме и го поставяме на адрес. По този начин директно то ще пренасочи към тази страничка. Ето като се върнем, като рефрешнем. Сега тук в домакински уреди трябва да пада вече първия под печки. И така можем по по-потребителски, защото тук да си геме един път за това и ето като цъкна на вътрешната страничка, тя отваря точно, т.е. прахосмокачки бъркахме. Сложихме грешен линк, но това е с цел... това е само демо. Това